Изразяваме най-искрената си благодарност към българските майки, отгледали достойни синове и дъщери. Здравейте отново, този път от площад Княз Александър I. Заедно ще проследим днешния военен парад по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Това е пряко предаване на Българската национална телевизия, което можете да следите директно и по военния телевизионен канал. Току-що командирът на Националната гвардейска част, полковник Ставрев, посреща президента и върховен главнокомандващ Росен Плевнелиев, а сега звучи тържествен фанфарен сигнал, който оповестява през посрещането на държавния глава. Парад! Равнис! Парад! Мирно! За среща отдясно! За по! Чест! Държавният глава, съпровождан от командира на Националната гвардейска част, се придвижва към десния фланг на строя. Всеки момент той ще направи това. Президентът Росен Плевнелиев ще се насочи към мястото, където ще приеме рапорта на командващия парада. През това време гвардейският представителен духов оркестър изпълнява срещен марш. На площада са знамената светини, представителните знамена на видовете въоръжени сили и бойните знамена на армията, които преди минути бяха осветени пред паметника на незнайния войн с тържествен водосвет. Командващ днешния парад е командирът на сухопътните войски генерал-майор Стефан Василев. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ въоръжените сили, представителните блокове за участие в тържествения парад по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия са построени. Командващ парада генерал-майор Василев. Генерал-майор Василев е роден през 1955 година, завършил е военното училище в Велико Търново, военна академия в Москва и генерал-щабния факултет на военната академия Георги Стойков Раковски. Службата си като офицер започва през 1977 година в Симеоновград. Преминава по стълбицата през всички командни длъжности от командир на взвод до командир на сухопътните войски от 2010 година. Генерал-майор Василев е награждаван многократно за заслугите му към отбраната на страната и развитието на българската армия. Току-що президентът първо се поклони пред националното знаме, сега обхожда строя от представителни блокове и ще размени поздрави по-отделно с блоковете от военнослужещите, представителни за цялата българска армия. Първият поздрав е към военната академия. Здравейте, офицери! Поздравявам ви с 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. И сигурно забелязахте, че в поздрава към военнослужещите вече липсва обращението господа. Така е според последните промени в устава, които се аргументират с отдавна известния факт, че традицията на армията отдавна служат и жени. Първият поздрав бе към военната академия, най-старото висше военно училище, което тази година отбеляза 100 годишнина, а сега следва поздрав към Националната гвардейска част. Поздравявам ви с 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Гвардейците са приемници на създадената през 1879 година лична гвардия на княз Александър Батенберг. Идва ред на блока от участници в операции по поддържане на мира, съставен от Карловската 61-а механизирана бригада. Здравейте, войници!
Поздравявам ви 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия! Това е водещо военно формирование, готово за участие в пълния спектър от операции на НАТО. Следващият представителен блок пак е на сухопътните войски и е съставен от 68-а бригада специални сили. Здравейте, войници! Поздравявам ви 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия! Наред е блокът на военно-въздушните сили, съставен от 3 основни рода войски – авиация, зенитно-ракетни и радиотехнически. Здравейте, войници! Поздравявам ви 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия! Това е най-мобилният вид въоръжени сили, който тази година навършва 100 години. Още по-стара е историята обаче на военноморските сили. Те са създадени през 1879 година в Руса. Сега към техния блок ще бъде следващият поздрав на президента и върховен главнокомандващ. Здравейте, матроси! Поздравявам ви 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия! Днес флотът участва активно в операции за борба с тероризма и нелегалните дейности на море. Президентът се насочва към представителния блок на съвместното командване на силите. Той се води от бойното знаме на 62-и свързочен полк. Здравейте, войници! Поздравявам ви 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия! Този полк изпълнява изключително отговорни задачи по комуникационно-информационна поддръжка, в това число и за операциите за граница. Сега всички блокове поемат вика «Ура!». И по този съпровод, под съпровода на този военен поздрав, Росен Плевнелиев ще се отправи за първото си слово като държавен глава от трибуната на площад княз Александър I. Може да се каже, че това е неговата първа среща лице в лице с армията в тържествения Ден на храбростта. Защото това ще е първото му заставане на тази трибуна като върховен главнокомандващ на въоръжените сили. На официалната трибуна на площад княз Александър I на Гергьовден, Деня на храбростта и празник на Българската армия. А през това време целият площад е озвучен от марша прослава на армията. Предстои слово на Росен Плевнелиев, президент на Република България от януари тази година. Свободно! Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми министри, народни представители, Ваше Високопреосвещенство, уважаеми генерали и адмирали, офицери, сержанти и старшини, уважаеми гвардейци, матроси и войници, драги ветерани, кавалери на ордена за храброст, драги военно-инвалиди и военни от запаса и резерва, уважаеми гости, драги сънародници. Днес, на 6 май,
отдавайки почит на свети великомъченик Георги Победоносец, празнуваме отново тържествено Деня на храбростта и празника на Българската армия. Особено се вълнувам, че за пръв път заставам пред стегнатия строй на участващите в парада и пред всички вас в качеството си на върховен главнокомандващ на въоръжените сили. На този светъл християнски празник всички ние се прекланяме пред нашите предци, защитили правото на българският народ за национално самоопределение, обединение и развитие. Свеждаме глави в знак на дълбока признателност към хилядите достойни български войни, които записаха в нашата нова история безброй победоносни битки по бойните полета на няколко войни. В този ден трябва да си спомняме как блестящо бе защитен смелия акт на съединението на българите при Горголят, Сливница, Драгоман и Видин. Днешните поколения имат правото да се гордеят с това, че българската войска е завоювала неувяхваща бойна слава при Люлебургас, Чаталджа и Одрин в Балканската война, 100 години от която честваме тази година, при Дойран и Тутракан през Първата световна война. В последният период на Втората световна война, с победите си при Крива Паланка, Страцин, Драва и Мур, българската армия даде своя важен принос за победата на антихитлеристката коалиция и допринесе за запазване на териториалната цялост на България. Свеждаме глави пред бойните светини, пред знамената на българската бойна слава, за да се преклоним пред памета на хиляди наши сънародници, жертвали свободата си, независимостта, обединението, възхода на България, поставили ги в защита, поставили ги дори и с цената на собствения си живот, като най-висок и единствен приоритет. Да отдадем заслужена почит и на онези български войни, които защитавайки името и честта на родината, в мисии зад граница дадаха здравето, а дори и живота си, изпълнявайки достойно своя дълг. Българският народ пази в своята историческа памет безчет подвизи и имена на герои. Хилядите войнишки паметници, възстановени и поддържани с феодалния труд на родолюбивото българско общество, изразяват нашата почит към храбрите български войни. Не сме забравили и паметниците, които се намират на територията на други държави. Нашият народ и днес обича и уважава армията си, за което говори високото доверие, с което се ползват в обществото въоръжените сили. Това се дължи най-вече на доблестният ежедневен труд, който полагат днешните български военнослужещи и цивилни служители. Когато са нужни навременни и ефективни действия за преодоляването на последствия от стихийни бедствия, аварии и катастрофи, както се случи при наводненията в Южна България тази година, военнослужещите са готови незабавно да се претекат на помощ на населението. Основен приоритет в дейността на въоръжените сили си остава защитата на суверенитета и териториалната цялост на Република България. С удовлетворение можем да кажем, че армията изпълнява конституционните си и съюзнически задължения в колективната система за сигурност на НАТО и Европейския съюз. Чрез участие в различни по характер мисии и операции, въоръжените сили на Република България дават своя активен принос за отбраната и в подкрепа на международния мир и сигурност. Българските военнослужещи достойно, храбро и с чест изпълняват своите задължения на 3 континента. Уважаеми дами и господа, бих искал от все сърце да благодарим на тези български мъже и жени в униформа за показания професионализъм, твърдост и всеотдайност, с които издигат авторитета на родината по света. Днес е не само ден за почит и преклонение пред славното минало. На този ден
сме длъжни да потвърдим, че нашите въоръжени сили и българската армия изпълняват поставените им задачи въпреки трудностите. Длъжни сме с увереност да кажем, че вековната връзка между народ и армия е здрава и устойчива. Уважаеми генерали и адмирали, офицери, сержанти и старшини, войници и матроси, още веднъж най-сърдечно ви приветствам с празника. Позволете ми от името на всички сънародници да ви пожелая много здраве, бодрост, трайни успехи и желязна твърдост при изпълнението на отговорните мисии по гарантирането на националната сигурност на нашето мило отечество и поетите съюзнически ангажименти. На добър час! Парад! Равнис! Парад! Мирно! За славата на българската армия! Ура! А сега предстои още един от най-вълнуващите моменти. За Република България! За по чест! Наре! Мък! Свободно! Парад! Равнис! Парад! Мирно! Надяс! Но! За заемане на изходно положение, за тържествен марш, ходом, марш! Така се приближаваме към началото на същинския парад. Новото тази година е, че военнослужещите ще преминат на парад, ще маршируват в променена посока, не както през изминалите 10 години. Тоест, те ще минават от изток на запад. До преди година те маршируваха от към президентската администрация и Народната банка в посока към кръстовището на булевардите Руски и Раковски. Тази промяна има не толкова сложно обяснение. Тя е свързана с навиците, които се създават при тренирането на строева подготовка. Тези от вас, които са били в казарма, знаят много добре, например, че е по-лесно да се направи добро равнение тогава, когато най-високият военнослужещ се намира от десния фланг.
Има и друго обяснение и то е свързано с това, че се възстановява една традиция от времето на Третата българска държава. Тогава има и хора, които са свидетели на онова време. Те свидетелстват, че и тогава парадът е преминавал пред Народното събрание от към Орлов мост, т.е. същата посока, по която ще мине и днес. И сега, когато говорим за традиции, можем да хвърлим един бърз поглед и към миналото, и към настоящето на българската армия. Тази година, 6 май, е под знака на 100 годишнината от Балканските войни, затова 2012 е знаменателна и за армията като цяло, и за бойната ни авиация по-конкретно, защото на 16 октомври ще се навършат точно 100 години от първият боен полет над Одрин, осъществен от летците Радул Милков и Продан Таракчиев. Някои историографи го определят като първия полет с бомбардировка на Европейския театър на бойните действия. Това се счита и за първото в света въздушно разузнаване, изпълнено със самолет Албатрос. От тогава до сега технологичният скок е гигантски, защото 100 години по-късно авиацията е оръжие, което се определя като многофункционално. Изтребителната и щурмовата ни авиация все още разчитат на самолетите руско производство от преди повече от 20 години, но ресурсът на МиГ-29 е удължен до 2029 година и това позволява българските военно-въздушни сили да не спират нито за миг участието си в операцията Air Policing. Сега виждате архивни кадри, стари архиви. Това са снимки на летците Радул Милков и Продан Таракчиев, за които споменах малко. Двамата български войни осъществили първия боен полет над Одрин. И отново в наши дни казахме за непрекъснатото участие на българските военно-въздушни сили в операцията Air Policing. Кадрите, които виждате, са заснети от екипите на информационния център на Министерството на отбраната, а това е базата Граф Игнатиево, където дежурят денонощно, всеки божи ден. Така се осигурява изпълнението на Air Policing. Все още е пресен спомен за случилото се с МиГ-29 на 26 април. Спомнете си, двама български пилоти трябваше да катапултират, но с професионалната си реакция предотвратиха по-сериозен инцидент, а професионализмът налага една работа да се свърши до край. Затова в небето над базата продължава тренировката Тракийска звезда, в която български и американски пилоти изпълняват заедно тактически прехвати и маневрени въздушни боеве. Заслужава да бъде отличена и вертолетната авиация. Тази година тя се прояви в спасяването на бедстващи хора при наводненията в село Бисер. И затова екипажите бяха наградени от президента Плевнелиев, който предпочете да им занесе лично ордените за военна заслуга в базата им в Крумово. И това е признание за изпълнението на може би най-видимата за нас, най-непосредствено усещаната, осезаема мисия на въоръжените сили, а тя е принос към националната сигурност в мирно време, в защита на населението при бедствия. За армията като цяло равносметката е, че ученията през миналата година са се увеличили с около 40 на 100 и това е показателно, че се полагат усилия ограниченият бюджет да се оползотворява възможно най-разумно и целево. Във флота е въведена бреговата система за контрол на корабоплаването и охрана на морската граница КРАН, а сред приоритетите остава превъоръжаването с ново ракетно въоръжение на трите фрегати, доставени от Белгия през последните 7 години. За пореден път бойният ни флот участва в развръщането на оперативната група за военноморско сътрудничество в Черно море Black Sea 4. Включи се патрулната корвета Решителни. На море бяха отработени епизоди по отразяване на атаките на въздушен противник, тактическо маневриране, прочистване от мини, спасяване на човек зад борда, борба с асиметрични заплахи, комуникационни учения. Тази корвета беше посрещната след участието си в оперативната група на българския бряг на 25 април, а това е и новата придобивка на флота. Това са вертолетите Пантер, доставени миналата есен. Техните екипажи вече са готови за операции по търсене и спасяване. В авиобаза Чайка пантерите тренират усилено и вероятно и те ще се включат активно в учението БРИС. За сухопътните войски един от приоритетите се остава първата от планираните общо 6 батальонни бойни групи.
Тази група се подготвя най-вече с многонационални учения, предимно в Германия, и се очаква да бъде сертифицирана скоро, през есента. Забележителна изява за сухопътните войски е изпълнението на още една от основните мисии на армията. Това е подкрепа за международния мир и сигурност, най-вече в операциите зад граница. В момента над 700 души предимно от сухопътните войски участват в мисии извън България. Съгласно стратегията на НАТО за оттегляне от предната линия в Афганистан, до началото на следващата година България ще прибере своята рота, която охранява района около летище Кабул. Парадът вече започва и аз предлагам внимателно да го проследим. Парадът се открива от Ми-17 с развят национален флаг. Ми-17 придружаван от два вертолета Кугър. Преминават тържествен марш, предвождани от знамената светини. Начело на войсковия парад е блокът на Военната академия Георги Стойков Раковски, воден от началника на академията комодор Димитър Ангелов. Военната академия е най-старото висше военно училище в България. Създадена е със закон, приет от 15-то Народно събрание на 1 март 1912 година. Наблюдаваме преминаването на националната гвардейска част. Начело на блока е началникът на щаба подполковник Гънчо Иванов, създадена с постановление номер 124 на Министерския съвет от 14 май 2001 година. Националната гвардейска част се утвърди като представително военно формирование на въоръжените сили. Тя е четвъртия символ на държавната власт, наред с националното знаме, герба и химна. На площада навлиза първият представителен блок на сухопътните войски. Той е съставен от участници в операции по поддържане на мира от 61-а механизирана бригада. Начало на блока е командирът на бригадата, бригаден генерал Красимир Кънев. Съединението е сформирано на 12 октомври 1992 година, е наследник на 28-ми Срямски пехотен полк. Наблюдавате преминаването на втория представителен блок на сухопътните войски, съставен от военнослужащи от 68-та бригада специални сили. Начало на блока е нейният командир, бригаден генерал Пламен Лилов. В исторически план бригадата е наследник на парашютната дружина, получила бойното си кръщение на 18 октомври 1944 година в боевете при Стражин. Начало на блока на военно-въздушните сили е полковник Калин Ценов, командир на военно формирование 54-320 Божурище. Блокът е формиран от военнослужащи от трите основни рода войски на военно-въздушните сили – авиация, зенитно-ракетни и радиотехнически войски. Представителният блок на военноморските сили се предвожда от капитан първи ранг Тодор Йотов, командир на военноморска база Варна. Представителният блок на военноморските сили е съставен от военнослужащи от военноморска база Варна, вертолетната авиобаза Чайка, бреговата опорна система за комуникационно-информационна поддръжка и Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров.
На площада навлиза представителният блок на съвместното командване на силите с бойното знаме на 62-и свързочен полк. Начало на блока е командирът на военно формирование 28-860 Горна Малина, полковник Георги Пъневски. Военнослужащите от формированието са наследници на 62-а свързочна бригада. По традиция, финалните седемте представителни блока бяха съставени от по 64 души. Можехте и сами да ги преброите. 8 души в редица и 8 в колона. Общо над 500 души военнослужащи участват в днешния Гергьовски парад. Гвардейските музиканти са лауреати на фестивали на военните духови оркестри в Германия, Унгария, Франция и Италия и са носители на престижни национални и международни награди. Главен диригент на Българската армия и началник на оркестъра е капитан Ради Радев. С последната редица гвардейците, обозначавали дистанцията между блоковете, затварят строевите елементи на парада. Така Гергьовския парад е към своя край. Уважаеми господи, очевидно военнослужащите сериозно са тренирани за него. Ако пък ви е липсвала тежката техника, която е показвана на този площад предишни години, то можете просто да посетите военните формирования, които днес са отворили вратите си за граждани, най-вече в големите гарнизони. Там за Гергьовден има и доста съпътстващи прояви, концерти, изпълнение на духови оркестри. И Националният военно-исторически музей е подготвил днес изненади и уникални преживявания за своите посетители. А като говорим за мисиите на сухопътните войски, може би заслужава и съм убеден, че заслужава да се спомене и мисията за обучение на Афганистанската национална армия. Нещо повече за екипите и за това как работят те, нашите инструкторски екипи в Афганистан, можете да видите, просто ако си направите труда да посетите Централния военен клуб, защото там днес завършва седмицата на военно-документалното кино и можете да видите интересни филми и кадри по темата. Седмица, която беше организирана от Министерството на отбраната и Изпълнителна агенция военни клубове и военно-почивно дело. Що се отнася до парада? Финални изречения, както казах, над 500 души участваха в него. Ако сме го наблюдавали с по-просто око, можем да кажем, че това беше едно добре изпълнено, приятно за нас празнично преживяване. Ако погледнем и малко по-сериозно, парадът като че ли изпълни целите си, защото се затвърждава впечатлението, че армията е способна да печели уважение и подкрепата, която всички ние, като българи, като граждани, като родолюбиви хора и дължим. Предлагам с тези думи да приключи прякото предаване от площад Княз Александър I. Този парад се излъчва директно по Българската национална телевизия и военния телевизионен канал. За вас коментира Григорий Недялков. Разделяме се с пожелания за приятен ден и празнично настроение. До нови срещи!